Вероятно сте чували за профилактичните компресивни чорапи при натоварване и спорт, като профилактична мярка срещу развитието на разширени вени на краката. Носенето на такъв тип профилактични еластокомпресивни чорапи с ниска степен на компресия е силно препоръчително в дните, в които предвиждате по-продължително натоварване или пък стоене в статично положение в офиса или пред компютъра, както и при някои спортове, като например баскетбол, футбол, бягане, по-силови тренировки, подходящи са и при дълги пътувания. Носенето на тесни панталони в определени пози може да предизвика продължително притискане на вените в конкретни точки на краката, което от своя страна да възпрепятства кръвотока в притиснатата вена и да доведе до венозен застой и натоварване на други вени. Компресивните чорапи обаче, за разлика от тесните дрехи, имат специален дизайн и се адаптират много добре към крайника, като упражняват разпределена и градуирана компресия, т.е. по-стегнати са в долната част на краката. Такъв тип профилактични чорапи могат да бъдат намерени в специализираните магазини и в по-големите аптеки. Важно е, преди да закупите такива чорапи, да измерите обиколките на глезена, под коляното и на бедрото си и да ги запишете в сантиметри. По този начин ще може да закупите точния за вас размер чорапи. Ако това видео е било полезно за вас, може да ни последвате за още интересни видеа в TikTok канала ни.